И здравейте хора, аз съм Стилиан. Днес ще ви кажа за един филм, който гледах миналата седмица. Филма се казва 90 минути до присъдата. Филма се разправя за един човек, който работи в отдел убийства и е изправен пред съд, обаче не обикновен съд, а съд от изкуствен интелект. Той трябва да докаже неговата невинност, но през време 90 минути. Тоест, след 90 минути ще бъде екзекутиран. Неговото обвинение е, че е убил бившата съпруга вече. Това е обвинението на изкуствен интелект към него. Филмът е доста интересен, препоръчвам да го гледате. От 2026 година е интересен и препоръчвам да го гледате. През тези 90 минути търсите доказателства, база данни. Интересен е филма, гледайте го. Гледайте го, филма е интересен, е много интересен. Казва за 90 минути до присъдата или на английски филма се казва Мърси, така се казва изкуствен интелект, който съди. И така. Това беше всичко от мен, надявам се този клип да ви е харесал и ако е така, пръснете един лайк, абонирайте се за канала ми с камбанка, че да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ме в Instagram, линк в описанието към моя Instagram профил, ще има линк в описанието към моя Instagram. И към моя геймърски канал също ще има линк в описанието. Аз бях Стилиан и до нови срещи. Чао, чао!